Добър вечер, уважаеми колеги. Чакай малко, да, ти ми става интересно. В интернет слушам нашите приятели, те се рече сме сложили герба на десетите на обществен съвет. Значи като си люк, т.е. си образован най-много. Уважаеми колеги, откриваме поредното заседание на Отворен обществен съвет с дневен ред. Ето господина. С дневен ред измина 3 месеца, както бях избран за председател на Отворен обществен съвет и аз съм длъжен днес да дам отчет за свършеното през моя период. И да ви предлагам като точка първа в дневния ред отчет от председателя на Отворен обществен съвет за изминалия предишен период. Следваща точка, аз съм длъжен, спазвайки принципа, който е наложен от протестиращите на ротационен принцип, да овъкантя заемането от мен място като председател и да помоля тук присъстващите да предложат нов председател на Отворения обществен съвет. Това е моето предложение по дневния ред. Ако има други предложения, моля за изказване. Значи още повече, че предстои това нещо, което е свързано с това, което беше питан. Не знам, дали като това е първа точка или преди точката да се разгледа, но значи първо интересува уточнен ли съобразно нашето решение списъка на хората, които имат право да гласуват. Да. Значи този. И във връзка с това, проверено ли е тези предни и по-предни път, тъй като бяха важни за гласуванията, както и днес. Тези, които са гласували, отговарят ли на това и доколко няма някакво разминаване? Веднага мога да ви отговоря. И сега тук колко са тези? Да, веднага мога да отговоря. Отговаряте на критериите. Да. Ние сега за антиблахата говорим на Добре. Нека да направим Що го гласуват? Не бе, човек, нямам нищо против. На присъстващите. Няма обаче през следващата точка запиши легитимност на присъстващите на Отворения обществен съвет. Има ли някой от вас да е легитимен тук да е казал, аз съм еди кой си, черно на бяло да било в обществен съвет, принадлежи към партии, не принадлежи към партии, какво е, що нямалото нищо. Отдавна го исках, още като беше пацал. Защо? Кой го предложи? Тези циркове аз го бях предложил. Не, аз го предложа. Добре, ти си го предложил, ти си го предложил, няма да изревняваме. Да, така е. Тук има хора, които, като ги гледам, тук, има двама-трима, които са в началото. Всички други сте някакви такива пригодящи, изходящи и така нататък. Аз отдавна зато и не идвам. Да.
Нека да идва. Но искам всички хора, които идват тук, да бъдат легитимни, да си го напише черно на бяло, едно свитка го сложи тук и да кажем, да, този човек може ли да гласува, не може ли да гласува. На този принцип трябва да се основава гласуването за председател, примерно, или там временно някой, който да изпълнява длъжността, за да има ред в това отворено обществен съвет и да няма. Да, заповядайте. Значи, абсолютно всички имаме 18 години, всеки има право на гласуването. И вече дали е присъствал там 8 заседания, е отделен въпрос. Никой не може да каже, до 18 години съм има право на гласа. Който иска, аз мога да му кажа, че не членувам в никаква партия, нито от някаква организация. Напиши го черно на бяло. Веднага, че ще се подпише. Това искам. Няма проблем. Това искам, защото този отворен обществен съвет влязаха толкова много хора. Аз има записи, които съм ги накарал да напускат от тук и така нататък, които работят против каусите на отворения обществен съвет. И ви говоря за февруари и март миналата година, ето господина знае, Пацо знае, той знае. Други не виждам тук да знаят. И ти. Да. Мене не ме видя. Ти беше, ама ти беше там по... Къде бях? По снимките. Не, аз не бях тук, така ли? Може да кажа нещо? Заповядайте. Сега, има едно предложение, което го оформя в момента обществена мрежа, което от всяко предложение, който желая да участва, ще желателно, то не е готово, като стане готово, ще го представя. Ще оставя времето между две заседания, между едно-две заседания да помислите на това. И на едно на следващото заседание ще бъде хубаво да го приемем, за да стане ясно вече всичко да остава. Защото ние сме в този отворен обществен съвет, гледам всички, тук, за да се борим против несправедливостта, които докараха всички партии до този момент. Почваме от БКП, която е основната на всички други партии и на престъпността в България. После следваме с ДПС, после с ГЕРБ, после с БСП, с Атака и всички там може 2-3-4, които бяха там по време на този преход. Ние ако активно не се борим против тях и против простите, които направиха на нас, по-хубаво да се откажем. Не съм неправ. Не съм неправ. И ние сме също тук да бъдем постоянен колектив, но не е там хубавци долу. Значи, от нас се постоянно да вървят жалби срещу тях, за да си гледат работите както трябва. Първо, за да може да стане някаква проверка и да бъдат наказани, те всички са виновни, то е ясно. И ако паднат двама-трима, ще ги събърнем всички. Аз лично не искам, не държа да се нагласа, казвал съм го много пъти и много хора го знаят, много отдавна за мен. Макар че съм можел. Може да взема някакви пари, да отидат към някои към партиите, искаха, но аз това тук един път пред отворения съвет и го казах, спрях камерата, помолих да не снимат, да показах просто информация, който е пратил хората пред мен да бъдат откупен, да им каже, нали, така и така нататък, на камерата не са виждали. Така, няма значение, но ние сме тук да бъдем техен колектив, на тия в общината, на тия в правителството и да се борим против тях, защото те унищожиха в България. Който не е на това мнение, ще го помоля просто да напуснем. Няма смисъл да бъде тук. Не е така, не съм направил. Понеже няма много време, дами и господа, искам да ви кажа още нещо. Недейте забравя срещу какво тръгнахме. Тръгнахме срещу партиите, срещу Общинския съвет, срещу ЕРП-тата и срещу несправедливостта във Варна. Много хора го забравяха. Доста хора са присламчика по отличен интерес. И какъв е отличен интерес? Кога не се от Кабаком, ви бяха. Примерно, няма ги. Зато ги няма. Има хора, които са присламчика от отличен интерес. Имаше жени там, дето децата им били болни, събирахме пари, откраднаха касата, събирахме пари в сейцата и така нататък. Дайте да не знаеш всичко добре, искам конкретно ясно и точно да не ви надувам главите. Разбирате ли, запомнете срещу какво тръгнахме, дами и господа. И какво правим в момента? В момента на манипулират от всякъде. Аз за това не идвам последно време. Казвам, че всички, макар че всички записи ми ги изпращат. И другия проблем е за този сайт. Някой ще ми отговори ли работи в този сайт или не? Веднага отговарям. Сайта, който беше направен преди една година. Сега знам за какво става въпрос. И сайта работи ли? Да или не? Не. Теодор. Това не. Точка по образца се оправи.
Пожелавам ви. Да, сега Само не. Извинявам И се. в Кънчо Бонев държавната документация нищо да я връща. Кънчо Бонев, да. Твоите подписи. Моите подписи. Декларации. Много работи не знаеш. Ние не сме се Много съжалили. работи не знаеш. Ние не сме се Няма съжалили. да знаеш много работи. Съдебното с теб утре, добре, не ще поговорим. Добре. Ще му обещал нещо. Абе, хубаво казахте, бе. Или до края или не. Аз за ръка до върх не мога за да приведе. Ще най-колко. Жив и здрав. И за да Жив и здрав. Желавам ви живот и здраве на всички. Бъдете такива, каквито сте хора. За това тръгнахме. Не такива си чешем езиците и да приказваме накрая да няма нищо. Ще го взема. Да. Сега от това е написано. И накрая да няма Кънчо, между другото, също върши много работа. Няма значение сега защо се... Аз съм го казал също. Кънчо върши много работа. Няма значение. Дела, глупости той, но той не ги оставяше на мира. Кънчо е много работоспособен човек и си помислете. Ако след малко да отидеш при Гоцалното да се изтърсиш. Уважаеми колеги, уважаеми колеги, Ключе, кой ти каже, мама? уважаеми колеги, други предложения, моля ви се, други предложения по дневния ред. Който е съгласен, За гласуването, което аз ме нямам случайност, като е прието примерно някой от нас, ако 8 пъти не прави, няма право да гласува. Че 8 най-малко трябва да има, Да, за да има. обаче сега, примерно, аз работа ми е лято. Аз сега на мисля да работя до 8 до 5. Бавя се, че може да дойдеш. Еми то, постоянно трябва да се чува. Това е повода и аз да кажа да върнем. Примерно, не всеки път мога да имам. Аз тотално съм Така, не е така. Не е така. Обясняваме. Това нещо си ето и правилата. Така. Обяснявам. Той нещо се гласува, за да няма упреци към мене. Той нещо се гласува тук. Предложения бяха изказани от господин Величков. Така ли беше господин Величков за... Коментира се общо този въпрос. Много пъти е поставен въпроса, че от хората, които са учредили, бяха останали един и двама. Бяха останали Трябваше да 4 се по някакви правила да се установи един състав, Точно който така. да формира кворум. Така. Сега всички хора вземаха отношение и се гласуват. Благодаря. Една важна точка към дневния ред. Имам лично аз, сега не знам кой, кажете си мнение после, да включим една точка към дневния ред, за, примерно, който е тук на този стол, на нашото на Мишо или самия той, да не се води като председател на отворения обществен съвет, а само като, каквато беше Пацо, да се води само като председателстващ на събранието. Реално погледнато ние нямаме някаква ефективна регистрация, независимо какво предложение или каквото и да е то, така че то буквално се губи смисъл. Тоже при някакъв закон, да не хода, да може да бъде Добре, дайте да не коментираме, колеги. Дайте да... Така, който е съгласен с така посочения дневен ред, моля да гласува. Някой против? Въздържали се? Приет. Наред с помощ общество. Така. Уважаеми колеги, Само за присъстване. присъствения списък къде е? Дайте го нататък. Дай го после на само, защото има хора. Така. Започвам с отчет. Така. Доклад от Михаил Михайлов, председателстващ Отворен обществен съвет за изминалия период. Участник в протестите съм от първият им ден. Член съм на Отворен обществен съвет Варна. От неговото учредяване активно съм участвал в динамичните процеси на протеста.
Свидетел съм на възхода и разбиването на отворения обществен съвет. В своето съществуване, отворен обществен съвет преживя редица катаклизми, провокации, залитания, грешки, саботажи и разцепления. Имаше лица, изпратени от сили, както каза току-що и колегата тук, изпратени от сили, не желаещи отворен обществен съвет да се развива в градивно и демократично отношение. Направено бе всичко, за да се разбие енергията на протеста и да се насочи в посока различна от първоначално поставените цели. Така. Само да вметна, тук съм разпечатал първоначално поставените цели за ваша информация, които бяха заложени. Пуснете от тази репорта, да мога да се доставя. Така. А първоначалните цели бяха борба срещу монополите, борба срещу ЕРП-тата, борба срещу корупцията в съдебната и изпълнителната власт, борба срещу партиите, които не защитават интересите на българските граждани и на държавата. Уважаеми членове на отворен обществен съвет, сред нас имаше хора, които със своите действия всячески се опитаха да саботират обсъждането, приемането и прилагането на градивни предложения и теми по основните приоритетни насоки, заложени в основата на съществуването на отворен обществен съвет на протестиращите. Както е нормално в природата, така и в случая всичко нездраво и недъгово се самоунищожава. Рано или късно всички онези, в скоби казвам, членове на отворен обществен съвет, които се опитаха да попречат на конструктивното и градивното съществуване на съвета, се самоизолираха. С болка трябва да отчита, че през тяхната дейност съвета на съвета успяха да се нанесат доста рани. Опитаха се да провокират теми, решаващи лични проблеми и казуси, водещи до отрицателно отношение на протестиращите. Всички знаете за какво става дума, както казаха и Табако и други лични интереси, които бяха засегнати или бяха направени опити за засягане. Откраднаха сайта, отказаха да предадат архивната документация от дейността на отворен съвет за изминалия период, въпреки гласувано решение на поредно заседание за общество при наличие на легитимен кворум. Достигнаха до там, че в агонията си се опитаха да се поставят имена на честни, добросъвестни и отговорни членове и симпатизанти на съвета с подмятане и клевети. Уважаеми колеги, членове на съвета, всичко това доведе до следното. От 50-60 хиляди човека, които протестираха преди година и половина по улиците на Варна, през мандата на подстрекателите, провокаторите, саботьорите, протестите затихнаха и на годишнината от протеста се събрахме едва 15-20 човека. И това е факт и е документирано. Нима това е лицето на протестиращите? Разбира се, че не е. След моето избиране за председателстващ, заедно с активните и независими членове на съвета, се постави началото на реформа в отворен обществен съвет. Въпреки редица прегради през мандата ми се постигна следното. Прилагане на практика правилата за вътрешния ред на отворен обществен съвет. Започна вземане на редица градивни решения за заседание на съвета. Направи се действащ сайт, в който се поместват документи, решения, покани до медиите, новини, до града и страната. Всичко за дейността на съвета, като по този начин се привличат нови симпатизанти. И това е факт с голяма част от вас присъствуващите. Започна медийно обсъждане на въпроси и теми, касаещи дейността на съвета. Актуализира се истинската цел на протестиращите и се обновиха приоритетните насоки в градивното развитие на съвета. Взе се решение за преструктуриране на отворен обществен съвет
в НПО, което го гласувахме на предно заседание. Съобразявайки се с политическата, икономическата и стратегическата обстановка в страната. Като председателстващ Отворен обществен съвет успях да реализирам контакт с администрацията и да издействам решение от същата за срещи с Отворен обществен съвет, когато сметнем за необходимо и по теми, които ние решиме. Съвместно и съвестно и коректно съм водил протоколите от заседанията и те са достъпни за всички членове. Всичката документация, която е налична в мен, е протоколирана и е качена на сайта на Отворен обществен съвет. Всичко това доведе до повишаване активността на протестиращите членове и симпатизанти на съвета, както в медийното пространство, така и в тяхното физическо присъствие на заседание на съвета. Целият този процес успях да постигна благодарение на съдействието и помощта на всички безкористни членове на съвета, които ми гласуваха доверие да съм председателстващ през последните 3 месеца. Мога да заявя отговорно. За своите действия, поведение и изказвания винаги съм и ще продължавам да отстоявам целите и задачите, заложени в програмата за приоритетното развитие и дейността на Отворен обществен съвет. За мен гражданските и обществените интереси стоят на първо място. Смятам, че с общи усилия, старания и отдаденост към каузата ще постигнем нужните резултати и ще превърнем Отворения обществен съвет на Варна в силна гражданска организация. Благодаря ви за вниманието. Здравейте, господин Костадинов. Искам да се изкажа като дългогодишен председател на този съвет на събранията. Една година напише, да не казвам какво да ви дарите, но доста ме прекървало и доста неприятности. Това, което господин Михайлов сега очи тук в случая е вярно и има така да се каже напредък. Но ми беше доста трудно да се справя с ситуацията, просто причина, че хора, които не присъстват тук, провокаторите, както аз пречка къде е отгоре, къде е отдолу, но както може да се правят, дали под масата или над масата, но се справяха в общото време с да създават грижна съвет. Това, което искам да кажа, където е, че господин Михайлов се справя много добре, ротационният принцип беше предложен, бяхме гласували. Аз една година обаче останах председател на съвета. Предлагам да гласуваме доверие още веднъж на господин Михайлов за още 3 месеца и да видим как се развият съветата, защото явно има трън в трупенците на много хора и тези публикации, които се пишат в момента, явно са на прав път това, което правим. Иначе няма как да има тези публикации. Извинявам се за само. Други изказвания? Заповядайте. Значи аз заставам твърдо, ясно и категорично за позицията на господин Михайлов. Миналия път имах доблестта като личност, като гражданин, като човек, вашата гражданин, да изживея моите адмирации към неговото управление. Пато съжалявам, че не е тук, не правя интрига, защото ако и той беше тук, чак да му кажа, защото търсех повод да му кажа, че аз протестирам старото ръководство. Протестирам не заради самото съзвучие звукове, нали? А заради факта, че какво направихме, бе? Нищо не направихме. Сега като Михайлов се опитва само да загадне, че нещо сме направили, но общо като фон, като цяло, като идея, на това, че ние излязахме вънка, дали е 70, 50 хиляди човека излязахме вънка, значи това показва колко сме мачкани, колко сме притиснати в стената ли там, кълтели, както не такъв отвисни. И не е на нещо да се обединим и който и да кажем, хора, стига, искаме въздух, искаме почтеност, искаме солидарност, искаме съпричастност. И тръгнало от гледна точка, от едно възможно течение, че тръгнало да проявява както стават площите. Много елементарно.
Това са само плоски ли? Ето, например, аз съм възмутен, много съм възмутен, като изчапаха хубавата приказка за аз също стара истина, мъдрост, нали, интереса квантитеса. Аз съм за ситуацията, малкият и среден бизнес да просперира. Да, но нито държавата, нито общината, аз съм такъв случай и го доказвам преди годиност, не мога да се дигна главата 2 години, губи и държавата, като цяло не мога да отвоя и ни пари, губи Варна, защото това е инвестиция, губя и аз, защото това е моя просперитет. Това ми е бъдещето. Това ми е хляба, ако искате, това ми е достоинството като личност. Аз от това не се срамувам, но не виждам съпричастност от общината. Да. Ще бъда признателен на 7 от къде се сега така се знае. Аз съдя държавата в частност социални грижи, претърпях хуманитарна криза и тя ми се изсмя в очите. Тя ми се изсмя в очите. Имал съм фирма и съм продал преди 5 години или земи. Така аз мога да докажа тези пари, как още не мога да си ги получа. И ще бъда признателен, ако ме подкрепите. Защото реалността е такава. Когато си сам, то е много лесно, много елементарен. Обаче, когато сме и им кажем, да, това е нашата позиция, би било редно да погледат. Така че аз съм, господин Михайлов, на много да се остане председател, не пасвам, не можа да се изкаже. Не, Мишо, план не допълне върху. Така не става. И не режеш главата и... Добре. Други изказвания? Сега, мене да ти няма значение кой бъде събрание. Сега ние ако не си вършим работа както трябва като цяло, защото аз доста време гледах хора, които идват от наши колеги. Дали бивши, дали сегашни, и не правят нищо. Аз нямам голяма финансова възможност, обаче ходя тук в къща да помогам бизнес, не съм се бил точно, така че сега няма говоря пред камерата, нали? Протестирам, викам крещя, правя всичко възможно, че да идея. Обаче има хора, които даже това не правят и ще бъда така благодарен на тези хора, които присъстват самите после на протест. И не само точно срещу една определена партия, а срещу всички. Защото много хора, които бяха тук, не много, една част от хората, които бяха тук, когато тръгнахме да протестираме по всичките партии, за някои партии те просто не присъстват, така че бяха след нас. Имам работа, на това, маман, и така нататък. Затова за мен няма никакво значение дали ще е той, дали ще е той, дали ще е той, дали ще е тя, нали, и така нататък. Реално проблем. Ние ако знаем какво правим и го правим, който и да е. Само ще помоля с ваше съгласие, искам това е визита да я принеса към камерата, но ще пуснем после това запис. Да се види, че това не е герба на общината, че е герба на Варна. Нали може? Да се види, защото някои хора, сега някои неща може да се прави, може да не са, но по принцип, няма значение. Няма значение. Така, сега ето това се вижда, ще го приближавам бавно, да се вижда от едната страна, зависи как ще хване фокуса. Нали? После от другата страна да се види хубаво, че това е герба на Варна. Нали? Аз нито съм против Мишо, нито съм за него. Реално погледнато аз не го познавам, но като се свърши работата с хората, да се председателство, да се помагат за общата идея и така нататък. Ако охванем крачка да се прави нарушения... Значи прав си, напълно. Но все пак измежду нас трябва да има човек, на тази работа трябва да върши човек, който разбира се пак от административна работа. Да, така е. И да има и време. Аз зато и против Къмчо искаха много по-рано искаха да помагат от това място, нали, защото не е приятел на някои хора сега, но реално погледното трябва да се научим да разделяме нещата. Да само трябва да разделяме нещата. Няма значение да съм човек, ако върши да прави както трябва, да си върши работата. Като човек аз съм много крив, примерно, обаче за протестите, за нашата дейност съм номер 1 примерно. Що трябва да съдим за... Заповядайте. Другите изказвания. Заповядайте. За протокола. Оценявам приноса, който го правите. В смисъл,
за сайта, някои неща. Обаче в същото време това, което се получи разделението в съвета, не го одобрява. И трябва да се намери форма, начин, нещата да се съберат пак и да тръгнем напред. С тези ситуации, които имахме, така да се поговори, да се види и да се извадят тия противоречия, които се получиха, за да може да и без това нямаме кой да кара и възможности, да може екипната работа да се върне и да върнем напред. Други изказвания? Уважаеми колеги, други предложения за председателстващ? Добре. Плана Салов. Аз, значи, явно това, което предположих, тъй като се гласува, считам, че е влязло, може би по-нататък. И това е във връзка пак с това, което ще кажа. Колко души, значи трябва това да уточним, колко души легитимни има в момента този съвет? Брой. Сега нали ще гласуваме пак. Там, където гласувахме на тези неща, легитимни ли са, не са ли предишните това. Това да се уточни. И освен това, ротационен принцип, за който говорим. Значи имаше председателстващ, имаше секретар, имаше говорител. Нали тук някои хора, може по-късно знаят, даже предлагат. В един момент, значи аз бях тук, когато Клинчо, секретар каза, че ще ти даде на тебе, но после там е станало нещо, както и да е. Прие се нещо, че до тези избори председателството ще съчетава и секретарството. Така ли ще остане? Говорител ще имаме, чието и трябва да се уточни и за да уточним и да е всичко наясно, пак казвам. Дайте да видим наистина колко хора, за да не става... Подготвил съм. Но това да се уточни секретар ще има и говорител ще има. И председателстващ. Може би неволно, тук няма председател. Още когато създаваш комитета, даже това официално не е ръководство, а са едни хора, които подпомагат и координират, така беше просто, така беше казано. Но така е, че те имат представителни функции и сме ми и Абсолютно. Няма никой да кажа нещо, може аз само да кажа на различие. Четвърто обаче. Добре. Значи, сега да пряде. И преди правиш така, брат. Те не са глупаци. Те не са глупаци. Искам да го писаш, искам да го предложа. Те не са глупаци. Нека да се каже. Точно за пряде. Точно за пряде. Сега аз писах във Фейсбука в едно моя коментар, че там, че имам голям мерак. Сега реално погледам, не вършим някакво кой знае какво правилна работа. И събаряме всеки ден по един глава политика на дълго. И предложих нещо в Фейсбука в края на коментара си. Няколко заседания, 2, 3, 5 да отделим, да изчистим тези неща, които стават в момента. Защото дори да има някаква провокация, тя по-рано година, той няма да излезе. Бъдете сигурни. Няма смисъл да ровам повторението, подбика да търсим терен. Разбирате? Просто да направим така, че тези неща да ги извадим, както той предложи. Нали, в други места съм помолени хора, които не идвам тук, не е Теодор, не е Маргарита. Нали, съвсем други хора, разберете се, защото той говори само против вас. Разбирате ли за кой говоря? Аз не си ги смуквам пръсти, аз говоря... Против вас или против нас? Против нас всичките. Против вас, когато човека ми казва, всичко е против вас. Разбираш ли? Стънам човека, който... Сега аз, освен мое мнение, когато говоря, по принцип казвам мнение на друго хора. Не е хубаво, наистина и в мой поглед, в мое виждане, така да се краме такива работи. Аз говорих с нашите двамата компромници, нали, говорил съм и ще продължавам да говоря с тях, защото с двамата постоянно ще говоря, защото аз независимо кой какъв е, ще говоря с всички. Но когато стане въпрос за политика, спирам. Така че, говорете вече какво е, казвам, моето мнение. Други изказвания, колеги. Така. Сега. Заведе. За протокола. Да. Колеги, от месеци нещо близо това, четейки сайта и Фейсбук страницата, реших да посещавам събиранията на
отворения обществен съвет. Бях свидетел за мое нещастие, нали, точно на провокациите и на проблемите, които ми коментираха колегите. Аз също съм, нали, да се намери дипломатичен вариант, но нека да спазваме правилника, който е приет, да бъдем по-конструктивни, да избереме председателстващ, наблюдавайки работата на господин Михайлов. Лично аз той стоически издържа с нервите си натиска и предлагам председателстващия, както каза колегата, не е чак от такова значение, но наблюдавайки деловата му работа, смятам, че добре се справя. Може тази вечер да решим да избереме и секретар, говорител, което ни е много необходимо за пред медиите. Мисля, че в последствие ще се разберем и с да се присъединят повече протестиращи и да се изгладят отношенията и да се продължи работата да е конструктивна и ползотворна. Да работим за града и за това, което ни беше раздадено и включено. За това, за което сме се събрали. Благодаря. Благодаря. Други изказвания? Говорите на това, ще ги бъде, няма да Може нещо става на дело. Само да кажа нещо. На времето бяхме практикували така, когато има нещо да се говори, ако не може да изберем един говорител, който разберем за кой ще говори. И въобще изрично това трябва да го пише и там в правилника, който говори, ако има лично изказване, му казва, това е мое мнение и го изказва. Но ако говори нещо от отворена обществен съвет, първо се гласува тук, че този човек ще говори по тези точки и там приключва. Този човек ще говори по тези точки и там приключва. Той където е компетентен. Нали, по принцип да знаеш, да отговоря на Пламен Савов. Да отговоря. Постарал съм се, събрал съм присъствените листи. Витичко. Така. Тук са всички присъствени листи. По дати на заседания и т.н., които могат да се докажат и отговарят, датите отговарят и на протоколите, които се водят. Нарочно съм взимал такава прошнурована тетрадка, в която водят протоколите, за да може да е автентично. Няма как и ги водят лист след лист, т.е. няма как да се манипулира. Така. Другото, което съм направил, направил съм една таблица. Направил съм една таблица. Да я видна. Ето е таблицата. С отметка, която съм направил отметки от присъствените списъци. Отметки от присъствените списъци за подати, кой кога е идвал, колко пъти е идвал, кое как и т.н. Така. Продължавам. Сега, докато бих искал да има още изказване, но ще поемам ангажимента да взема присъствения списък в момента, който днеска направихме, да го засека с присъстващите имена и да ви кажа колко човека имат право на легитимно изказване и легитимно гласуване, ако сте съгласни. Така устроива ли господин Савов? Няма аз сега, но поне следващия път е за предишните два пъти. Аз съм го направил до днеска съм го направил. Трябва да се прегласува. Аз съм го направил до днеска. Дали? Като имате на предвид, че... Добре. Сега. Пламен Костадинов. Претенции имат ли някакви към него, господин Савов? Не, някой има ли претенции? Ти като го кажеш, аз подавам на тебе. Някой има ли претенции към Пламен Костадинов? Какво сме за претенции? Че да не е легитимен.
Дебете, да си ги променим. Приехме решение вместо 20, 8 последователни посещения и става с право на глас. Хора, които имат по 6, 7, 8, като набавят, прибавяме към списък. Абсолютно. Ако някой 8 последователни не идва, отпада и на ново. Прочетиме, няма Добре, почвам да ги чета. Имайки се предвид на последните ни събирания, като се гласува да се отчете, че нямаше никой против и един глас да е легитимен, значи протоколът е прият, е нормален. Не, то стои са. Ако има против, нали, ако има да се боя. Не, то стои са гласуват за това, просто са хората да идват. Как се държат такова, как ще е реално... Ако ще нарушаваме и да отхвърляме и приемаме друг принцип. Присъстваш. Проблема е и друг. Ето, например, сега тук пред мен има протокол, нека ли го. Предложение на ОС Варна към кмета на Плотник. Не, няма време, ще трябва да се ето тук виждам неща. Юлиан Полаков. Господин Величко. Дори да не се гласува, сега е в проблема. Сега Журга я кажеш, че тук ще чете това. Да, бе, ще списък. Така, ще го наред списък. Ще го наред, които са били тук повече посъдък, само имената им кажи. Така. Аз цяло вече ще Извинявай. Така. Михаил Михайлов съм аз. Така. Пламен Костадинов. Илия Костадинов. Така. Атанас Вангелов. Така. Христо Йонков. И Минушка Методиева. Матко, добре, извинявам се. Защо си редовен? Аз къде трябва да съм? Добре, Пламен Стилянов. Дарин Кирков, Дарин е фотографа, има проблеми с съпругата си. Така. Галилей. Стефан Атанасов. Така. Добринка Стилянова. Станислав Чутуков, да. Аз съм. Така. Пламен Александров Савов, Борислав Братанов, Галабин Бориславов, Александър Гаврилов, Светлана Янакиева, Генчо Иванов, Радостин Христов, Бойчо Христов, Дарика Георгиева и Петранка Добрева. Така. Засичам ги с... Колко са горе? Нещо моето име е Моя година съм всички добре. Какво? Кой брои? Моля? Не чух, извиняй. Вижте какво. Приехме правила. 8 последователни присъствия. Това, което четохте, не отговаря. Аз една година съм всеки ден, когато има присъстват, нямаме в списък. Георги Вимов няма го в списък. Нещо не е точна разсметката. Уважаеми колеги, не е свършил. Може знало, че въпрос за 8 последователни присъствия. Или отхвърляме правилата. Защото се споменават няколко. Нали, госпожи или госпожи си няма значение.
нито една няма 8 последователни присъствия. Даже Донка, която, нали, пак не е. Няма такива хора. Явяват се по едно-две и изчезват. После пак се появяват. Няма лошо, нали, в това. Хората проявяват интерес и идват. Но, когато говориме за кворума, не знаеме какво е. И утре, дето казва се, че, нали, някой ги няма или саботират, всичко това, което го решаваме, ще падне. А не става, нали? Да, той се обади, не това да правилно, което каза той. Така, уважаеми колеги, аз първо, че не бях свършил от Миличо. Така. Але. Добре. Решението е ваше. Значи аз мога за четвъртък да продължа и да ви дам списъка и ще излезе да видим дали е легитимно или не е легитимно. И предите два пъти също. За предите два пъти също. Нали така? Това са важни неща. После да излезе, срещу всяко име, извинявам се, че взимам думата, трябва да има изписани 8 последователни присъствия. Да, господин Винишов, нали така казахме, нали така го приедме. Нали така го приедме. Няма секретар, трябва някой да го реагира. Абсолютно. Това казах, трябва да решим. Секретар ще има ли, няма ли. Сега. Всеки един може да види всеки може да го навреща. Всеки може да сме... Уважаеми колеги, други предложения имат. Да кажа, да не избързваме с избора, да ви продължим мандата. Тия неща са изяснени. И тогава да гласуваме, вече кой ще се предлага за председател. И комисия по избора сега да има. Комисия по избора, комисия по предложение трябва. Не такава комисия. Значи да... Може да... Добре. Значи, според мен аз съм за кесманския метод. 30 човека каквото направи Конституция. Ние тук не можем да вземем какви решения и крайно време да вземем. Кой в каква комисия ще участва и защо? Тя в момента не е дневен комисия, извинявай. Не. В момента не говорим за тези комисии в момента. Сега, моето предложение е следното. Значи, за да затворим тази точка с избирането на председателстващ, както каза и той, напълно е прав, нека значи Мишо да остане до избирането на такъв. Остава председателстващ до избирането на такъв. Гласуваме го и точка по въпроса. Когато се съберат нужната документация да се разгледа, нали, да има, да решим кои образуват форума, да се гласува, ще го гласуваме и готово. Ще се направи пак предложение, може да е на друго заседание, може да е след 2-3 заседания. Няма значение, дори той да си тук да го изпълнява това, да не сме гласували. Какво значение има? Не, ама все пак трябва да отразяваме. Да не може някой да го спори. Може една година бях председателстващ, да сме гласували, бе? Да. Една година говорим за заседанието, без сме гласували. Добре, няма значение, нека си говори пак той, за какво трябва да се гласува, пистия срок. Не, трябва да се гласува. Трябва да се гласува, някъде трябва да се гласува. Пише кое. Нека да го пише, айде. Мишо остава ли председателство, събранието, тук ще изберем друг. Дай, който е да вдигне ръка. Трябва да проверяваме при гласуване после да ви. Добре, хубаво. Против има ли? Въздържал се има ли? Остава тук да изберем друг. Точка. Запомните.